Основното послание е повишаване на доходите на българските граждани, но също така ревизия на властта и на всички преди нея, на всички скандални обществени поръчки, на държавните дружества, на министрите. Разбира се, върховенството на правото и съдебната реформа фигурират. Сериозна реформа в здравеопазването, защита на хората от монополите. Това е моя кауза, която продължавам като обаче, омбудсман. Това са обаче битки, които водихте като омбудсман. Да, и които продължавам. Всъщност, предизвикателството пред мен е институциите да започнат да се грижат не за себе си, за партиите, а за хората. Той всяка една институция да се превърне в институция омбудсман, която на първо място има грижа за обикновения български граждани.